Здравейте всички! Казвам се Джуди. Аз съм русалка, която обича да учи. Това са моите съученици вампири. Те винаги ми се подиграват, защото съм различна от тях. Въпреки това съм влюбена в моя съученик Тайлър от дете. О, той е толкова умен и красив вампир. Тайлър може да чете до 10 книги за 1 час. Да, ние сме добра двойка. Но това е друга от съученичките ми, казва се Лилиан. Тя е вампир и иска да ми открадне Тайлър. Никога няма да бъдем приятелки. Тя винаги ме дразни и унижава. Погледни зад нас, зубърче. Не мога повече да понасям този тормоз. Отивам си вкъщи. Никога няма да бъда толкова готина. Тайлър никога няма да ме погледне и винаги ще бъда тъжна. Чакай, какво става с плаката на Тайлър? Нека видим какво има зад него. Уау! Значи, това е планът да ме превърнат от русалка в вампир, грим, дрехи и зъби. Перфектно! Да започваме! И така, нека видим какво имам в плана си. Грим. Откъде да започна? Точно така, пудра. Трябва да избеля лицето си колкото се може повече. Отвори се! Хайде! Толкова е платно затворено! Имам пудра по цялото лице. Ах, нека я изтръскам малко. Страхотен блед цвят на кожата. Супер! Сега, нека взема тази четка. Имам мръсна, не пасва. Тогава какво да взема? Точно така. На рафта имам четка. Ето го! Да, това е строителна четка, но няма проблем. Ще го направя моята четка за грим. Моята кукла има собствен солариум. Имам нужда от него. Ще сложим четката на солариума. А сега включваме моите умения по фризьорство. Отрежете всичко излишно. Точно така. Добре. Трябва да направя малка четка. И този е просто перфектен. Чудесно! Нека го потопя в червени сенки за очи. След това нанесете сенките за очи върху клепачите. Перфектно! Страхотно! Сега, нека взема няколко шаблони с форма на прилеп. Ще ги използвам на бузите си. Перфектна. Това е малко прекалено. Мога да премахна 2. Атлети! Ох, те влетяха право в носа ми. Излезте оттам. Добре, това е много по-добре. Сега, нека вземем миглите и да ги залепим. О, това е малко прекалено. Миглите трябва да се залепят върху моите мигли, а не върху кожата ми. След това, нека нарисуваме очната линия. Трябва да е остро. Вау, нарисувах красив модел! Също и от другата страна. Страхотна! Вау! Нека направим снимка. О, светкавицата е твърде ярка. Очите ми. Но имам идея. Вампирите имат червени очи. Трябва да станат червени. Нека изтърпим светкавицата за момент. И да, проработи. Сега очите ми са червени. Последното нещо, което остава, е да нанеса червило. Нека създадем черен контур. И след това го запълнете с червено червило. Перфектно. Чакай, и косата ми е ужасна. Имам нужда от красива, обемна коса. Навън пред прозореца ми се случва среща. Момичето има перфектна коса. Трябва ми точно същата. О, нека се опитаме да го откраднем с въдица. Надявам се, че няма да се разсърди много.
Точно така. Джим, ти си толкова красив. Какво? Къде е косата ти? Какъв кошмар? Да, проработи. Сега имам страхотна прическа. Нека я пробвам. Супер! Как ти харесва моята трансформация до сега? Аз я обожавам. Започвам да изглеждам като вампир. Просто нека получим доза свежа кръв. Вау, има ли русалка, Джуди? Вау, Джуди, изглеждаш толкова необичайно. Тя започва да изглежда като нас. Виж Тайлър. Изглежда, че работи. Тайлър започва да ме харесва. Здравей! Няма начин. Те няма да бъдат заедно. Ще я проваля. Тя има бутилка кола в куфърчето си. Да го изпием за Джуди. Нека колата отмие целия и фалшив грим. Пропуснах. Оцелих дрехите и. Не, дрехите ми. Те са мръсни. Лилиан, какво направи? Сега трябва да се преоблека. Любимата ми риза е съсипана. Какво следва в плана? О, трябва да направя облекло. Чакай, имам идея. Имам нещо в гардероба, което може да свърши работа. Какво ще кажеш за... Този туалет? Не е подходящ за темата. Конничива. Може би пожарникар? Не, това не е. Какво ще кажеш за строителен работник? Добре, това е просто странно. Съгласен съм. Тогава предлагам облекло на лекар. Въпреки, че Тайлър определено ще се оплаши от мен след това, имам нужда от нещо вампирско. Това е твърде официално. И защо ми трябва шапка? Добре, нека се преоблечем. Това е перфектно. Ще отида на училище точно така и ще покажа всичките си нови визии. Определено ще бъда най-красивият вампир. Страхотна. Как ти харесва промяната ми в стила? Не е ли страхотно? Напишете в коментарите кой ви харесва най-много. Чудя се къде отиде нашата малка русалка. Чакай, ето я. Нейният костюм е великолепен. Вау, това Джуди ли? Здравейте всички! Реших да сменя дрехите си след ситуацията с колата. Тайлър, наистина ли ти харесва? Да. Толкова съм щастлив. О, това е! Все още нямам зъби. Това е най-важното нещо за вампирите. Какво да правя? О, Лилиан го има. Имам идея! Нека ме охапе. Определено ще проработи. Нека я изплашим с опашката си. Проработи! Сега ме ухапи! Да, тя ме ухапа. О, чувствам се зле. Главата ми се върти. Какво става? Опашката ми изчезна и сега имам крака. Зъбите ми пораснаха. Тя ме използва. Ще я науча на урок. Не, Лилиан, излез! Не смей да докосваш Джуди. Какво? Тя е моята приятелка сега. Ще те защитя, Джуди. Ти си красива. Как е възможно това, въпреки че винаги съм харесвал, че са двойка? Хареса ли ви нашето видео? Тогава натиснете бутона за харесване и се абонирайте за нашия канал. До скоро!